Ако искаш да продължим да търсим отговори сред сенките и да откриваме още изоставени места с подобни тайни на майка ти. И така, както сами разбрахте, ако съберем 100 харесвания, един от вас може да дойде да И така, приятели, това е всичко като цяло за днес. Ето е сградата. Не. И така, приятели, това е всичко от нас. Ето е локацията зад нас. Доста масивна сграда. Наистина интересна. Хубава, доста да. запазена, което това е най-важното. Както каза колегата, ако харесвате това, което правим, да, добре, между другото, наистина. Ти какво се смееш? Тихо. Не става простията, ман. Ей, това беше нашето пътуване и забравените коридори. Няма да стане, брат. Не. То не е аз гледам, брат, ама аз гледам обаче с... Ама не виждам. Периферното зрение се вижда как аз гледам нагоре. Аз за това няма да режа. Миро ще добави. Няма да ме добавиш. Няма да го Ама гледай само текста, бе, човек. Ама то се вижда как гледаш нагоре, бе. Затова ти казвам, иде да гледаш надолу. Давай. Чак, разпишки тия крака. Аз съм тук като изгоня. А що не сте... За какво не го снимаме с другата камера? За какво на селфи? Как ще четем? Той сега не може да чете, ти иска с другата камера. Ще кажеш, че той този телефон като обърнат не може четеш ли, ако? Нали като да снима с другата камера, как ще видим текста, бе? С това ще снимам. С това ще снимам. И ще ти окача. Да. Давай, че записвам маймунката. Ти глата ти отрязана. Тя ми е крива. Майнкрафт, аз това знам, че много Майнкрафт. Ама не без... Арила, тирария ми! Илана сам иди на там, че ти ударай ли шамар? О, боже. Като направи тази физиономия, брати, като го виждам тук и... Друго е, брат. Това беше нашето пътуване и... Не може да чете, брат, това е Не, проблем. мога да чета, обаче ми е супер смешно, брат. Не ми е смешно въобще, аз ми е много тъжно. Ти не знаеш, че аз какви проблеми имам. То ние нямаме пари, брат. Не е за пари. Животни. Душмански. Или ще се самоубесвам, или ще изчезвам безследно, ако не го запишем. Аре, бе, брат, на човека му стана... Изчепнах се вече, айди. Действай. Миро, трябва, виждаш с какви глупости трябва да се Ама гледай напред на камерата, не гледай мен. Не, бе, сел чува не мога да приема сериозно. майка! Телевизор. Това беше нашето пътуване и забравените коридори на военния санаториум. Мястото, където времето сякаш е спряло, но сенките още помнят историите. Ако видеото ви е харесало, оставете по един лайк, абонирайте се за канала. Не загубих текста. Не, тъй като той не може го прочете. Какво остава, брат, да го накарам да го научи? Не, бе, аз точно се загледах нагоре. Искаш да пробвам аз? Между другото, я го спри и виж дали много си личи на камера, защото аз като гледам... Личи си. В смисъл личиш, че Личи шари си, малко. какво стана, бе, Той тук пътят се отрежи доста от пътя, защото няма много интересна работа. Той тук е тази дупка, където няма нищо. Тук. Да се отрежи това и се сглоби. Тук да ми това, не, това ще се изреже също. Направо Миро ще кътне до... Или... По-скоро е оттам до тук, примерно, и тук ще го пусне пак. Това тук също ще се кътне.
Няма да спирам клипа, само че ще го кътнем, защото то празен път без нищо. Или поне до моста. Е така, да, до тук ще го кътнем някъде. Е така, ще снимам как минаваш по моста и оттам ще започва пак клипа. Примерно, ще да пусна фенера, защото ние се приближаваме. Ето тук някъде ще се кътне. Така, тук ще има кът. Добре ти е на тебе, като седиш сега зад монитора, там и монтираш, нали? Добре ти е. Ние тук, виждаш ли, виждаш ли? Гледай, Стиляното 9 залита и пада. Виждаш ли какво ни, през какво минаваме? Кристиан са почти половин час. Си вади будилник. Да, аз си вадих тръни преди малко от 3 и половин час. Обаче тази лампа пари в фото между другото. Не знам, че от светлината да не поема. Не е от светлината, светлината е студена, виж. Не, е топло. Абе, топли ти мозъкът. Миро, приготвяй се след малко, че тук ще анкътваш. И между другото, знаеш, че вънка имаше едно куче, брат. Е толкова голямо. Едва влезнахме. И се запътвам и все едно си влизаме като нас, се разбираш. А кучето седи зад оградата. И ние тъкмо тръгнахме да влизаме, паркирахме колата и какво става? Тръгваме вече, минаваме през хода на бункерите. Бам, едно куче, както такова с мъжка стъпка, направо почнахме така да... Айде назад. И аз нещо по-му извиках и само като го видях как почна да маха тъй с опашката. Беше дружелюбно Беше поне. дружелюбно. То почна да се влезе там, да се кефи. Ама нищо, разминахме се. Добре. Сега без тревога. Миро, може да анкътваш. Де факто тук да е втория маркер. Ето там на завоя, като стигнем, да продължава видеоклипа. И снимаме. Много ще се реже. Хубаво ми става като спина. Гърбът ми е... Не питай. Трябва да се покажеш малко на зрителите да те видят. Те ще видят и моята гледна точка на нещата. С това тамагочи. Ари бе. Да, това Миро, да не си посмя да го качиш. Ма нема цели, защото като се завърта и ще тъпиша безследно изчезнал. Ще кажа, отидохме на планина. Абе, твоята кожа. Ще кажа, отидохме на планина и той вика, аз ще пробвам, вика, един модерен път и съм метнал отгоре. Цили. Да издъна този сап по главата. Кое? Ей, този сап. Виж колчев и сап. Гледай. Мале! Ей, верно и кой за каквото учил мама му. Гледай, тук. Баш тук ли намериха да растат, бе. Тъпити храсти, гнусни. Абе, пътят. Ти си виновен, ти ме прикарал там да минавам. Ти си виновен. В това дърво се ударих. Фанах се за него и то падна надолу и ме удари по главата. Смешно ли ти, бе? Още не си слизнал, нали знаеш? Изгледа първо една клетва. Идея да плюеш по мен. Ти си виновен. Къде си издорал, ме? Добре, не можеш ли да намерим някой магазин изоставен да снимаме? Или някое кино, нещо, някаква малка сграда. Ами ние се набихме в планината да снимаме, бе, брат. Риска, маме. Риска вика на професията. Искам да направиш супер хиро лендинг, да скочиш и така да паднеш като супергерой. Като гледам как се клатиш, ще направиш супер хиро търкаляне.
Супер. Целият съм в тръни. Гледай, гледай. В пясъци. Гледай. Страшно е, страшно. Гледай. Чисто нови чорапки си обух от девой. Чисто нови обувки ти и брати за 5 години и ти майката. Будилите му. Сега това вече, Миро, искам да го добавя в клипа, как си чистиш обувките, да видят хората, че на нас не е само весело. И пама буде точно кокалчето. Трените мая. Айде да слезем надолу. Ай. Искам да снимам как падаш. Искам да го имам на кадър. Помак. Аре, каракача. Маугли. Помако. Ще лъжни кръчета, ама не мъци. Айде, идвай насам. Ще вода на една сладка трънка, сега на хлад малко ще завида. Бра, гледай пъчето по... Аз ще... Нямам за това трън. Арио, човек, стига си ривал. Лахо. Кой е то свахо? Пач. Виж, тук има сграда. Отдек на него. Ох, как съм... Оу, оу! Ето. Това да знаеш, че буде. Да ни вземеш да минеш оттам. Къде те лей? Family friendly акаунт сме. И аз се ободох на същото такова. Майка, за втори път, бе! Кукукът. Смей се. Втори път един и същи крак ми буде. Брат, с дълги гащи. С дълги гащи съм, защото се облякох. Ако не се бях облякал, нямаше да съм с дълги гащи, разбираш ли? Миро, пускай. Я. Не река, втори бункер. Да, различен е този. Виж обаче, тук отпред цял стълб има. За електричество. Да. Виждам бушоните отгоре, където са останали. И тук отново е студено. То не е ли същия? Той е същия като онзи, в който влизахме, но не е той. Дали? Да, ела да погледнем вътре. Защото виждам и случи едно и също. Те са еднакви, просто са... Не, бе, на първия сме си, бе. Не сме на първия. На първия сме. Ела да видиш. На първия. Дигни си главата. Добре, да, нея къде са? Не знам. Как сме ги подминали? Абе, Басилян, не сме на първия. На първия сме. Не сме. Ела да видиш. Аре, излез направо. Какво ми даках? Не сме на първия. Нали се снимахме пред бункера, нямаше и тия храсти. Виж са къв си папагал. Къде сме тогава? Майка ти в Ари, идвай насам да снимаме. Помака. Ти ме пращаш на там, помако. Ама виж, че нямаше такъв път до нас, бе. Виж такъв си това да снимаме, защото Миро трябва да кътва целият клип. Ми те заради твоите помашки. Не заради твоите... Каракачански изпълнение. На първият си ме века, на първият. Баба ти е на
пилка телефони, непрофесионална работа. Да, аз точно така, бе. Непрофесионална работа. Ще ти пишат по Инстаграм и Снапчат и месенджери. Леко. Пичове, надявам се ви да сте добре. Да. Да изкапате пуканци. Да си пивате собствени грища. Добре ме на чай, добре ме зад монитора, ами ние тук. Как така на това не бе? Абе, давай нагоре. Къде да отида нагоре? Не мога. И аз се хлъзгам, ма давай сега, стига си се легавил. Ай, че хората чакат да гледат клип. Да ни кажете, че после не се измъчваме. Не мога. Не мога повече, майме. Колега, какво става? Не, какво става? Ще помолим спонсора не само за техника, ами и за обувки вече. Вече е за обуйки. О, излезнахме най-накрая. Този епизод го мисля от 2 седмици, от как сме започнали да го снимаме. И най-накрая успяхме да дозаснемем Успяхме, да. всичко. Най-накрая вече го имаме, ще спи спокоен човека. Вече може да си легне спокойно и да заспи, да не ги мислите с работи. За какво се смееш, бе? Просто... От 5 минути седим, ма няма да направим на аутро. Миро, това да го включиш, брат. Да Не, го не, включиш, няма, да се няма. смеят хората. И така, приятели, това е всичко от нас за този епизод. Надяваме се да ви е харесал. Дано сме ви разказали малко от нашата история. И отново искам да благодаря на нашия спонсор D-Media. Слезте долу в инстаграма му, абонирайте се и нека да го подкрепим малко, защото без него тези клипове няма да съществуват. И така. Заслужава го човек. Заслужава го, да, заслужава го, със сигурност го заслужава. Занимава се с векторна графика, обработка на снимки, клипове. Свържете се отдолу с него. С много неща се занимава, много неща разбира. И така, това е от нас. До нови срещи и чао!